Иранските медии съобщиха за свалени 3 дрона до военното летище в Исфахан, без официално потвърждение, че атаката идва от Израел. Системите за противовъздушна отбрана на страната са били активирани в няколко провинции. Появиха се предположения, че безпилотните апарати са изстреляни от територията на самия Иран, а операцията може да е на израелското разузнаване. Guardian обаче отбелязва, че Израел е предупредил американската администрация вчера за предстоящ удар в следващите 24 до 48 часа. Става въпрос за ограничен удар в отговор на иранското нападение от 13 април. Международната агенция за атомна енергия потвърди, че няма нанесени щети по ядрени обекти. Агенцията продължава да следи ситуацията много внимателно и призовава за изключителна сдържаност от всички страни. И така, добре дошъл, казвам, в студиото на предаването Брюксел 1 на посланика на държавата Израел у нас, негово превъзходителство Йоси Леви Свари. Hello. Good afternoon. Thank you for inviting me. Здравейте, господин посланник. Нападение на над Иран в нощта срещу петък. Израел за сега не коментира. Имаме коментари от различни страни, включително световни медии говорят за удар на Израел над Иран. В отговор на атаката на Иран срещу Израел през миналия уикенд. Как коментирате ситуацията? Удари ли Израел Иран? Бих искал да започна с това, което се случи миналия уикенд, когато Иран нападна Израел. Ние сме възмутени от това. Трябва да разберем, че повече от 300 дрона, ракети бяха изпратени срещу Израел. Тези стотици килограми експлозив, които летяха, целят да избият хората, да убият стотици хиляди израелци, които живеят в Израел. Това е нарушение на хартата на ООН. Няма никакво основание за това нападение. И разбира се, Израел има правото да се защити. Но по отношение на публикуваното вчера нямам коментар. Защо нямате коментар? Вестник Jerusalem Post казва, че Израел няма да поеме публична отговорност за удара през нощта срещу петък. Нямам коментар по тези въпроси. Добре, как коментирате ситуацията? Ще има ли ескалация на напрежението между Иран и Израел? Тъй като веднага след атаката на Иран срещу Израел миналия уикенд, Израел каза, че ще има отговор на иранската атака. Основният проблем, който трябва да разберем, е, че Иран заплашва не само Израел, а целия свят. Израел е атакуван от Иран още от 7 октомври. Това не е през миналия уикенд единствено. Нападенията на Хамас, нападенията на хутите, нападенията на Хизбула, нападенията на военните групировки от Ирак и Сирия, всъщност всички те са инициирани от Иран. Трябва да разберем, че дейността на хутите, тя нанесе вреди и на България. Това също е дейност на Иран. Иран трябва да спре. Трябва да бъде спрян. Това е нашата основна отговорност и е най-важното в нашето обсъждане. Какъв е начинът Иран да спре? Има два начина. Дипломатически и насилствен път. Не познавам трети начин. Дипломатическият начин на работа не проработи и ние очакваме международната общност да наложи санкции така, че да принуди Иран да промени политиката си. Ние сме окуражени от факта, че Европейския съюз, САЩ, а днес и G7, всички те обявиха своето намерение да наложат сериозни санкции към Иран.
Революционните пазители на Иран, всъщност гвардията е практически терористична организация. Това е тяхната основна дейност и те трябва да бъдат обявени като такива. Същевременно много световни лидери призовават и Израел, и Иран да се въздържат от по-нататъчни действия. Включително председателят на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен в петък отправи такъв призив. Призивът е и към двете страни. Как ще се развие ситуацията? Да, прави сте за призива, така е, но това не означава, че те приемат действията така на Иран. Така е, те ги осъдиха още миналия уикенд. Last weekend. Точно така, целият Европейски съюз осъди действията, САЩ също. Основният проблем обаче е какво ще направят, не просто изявления, тъй като факт е, че Иран има възможността да нападне Израел с ракети с дълъг обхват. Те вече са предоставили тази възможност, този капацитет на хутите и това е опасно не само за Израел, а за целия регион. Има и причина, поради която ние чухме, че арабски страни са открили начин да окажат подкрепа на Израел при тези атаки. Още един-два штриха към това, което се случи в нощта на четвъртък срещу петък. Световни медии, признати източници, коментират, че Израел е предупредил Съединените щати в четвъртък, че в следващите 24 или 48 часа е възможен контраудар, т.е. отговор на Израел на атаката от страна на Иран от последния уикенд. Това, което се случи в нощта срещу петък, е свързано с отговор от страна на Израел. Наистина беше публикувано, че Израел предупреждава за намерения за атаки. Има такива публикации, но аз нямам повече информация, освен това, което е в медиите. G7 в петък се занима с това, което стана през нощта между четвъртък и петък. Как коментирате изявлението от страна на седемте най-големи страни? Най-важната част от тези декларации е факта, че те се поемат ангажимента и имат ангажимента да спрат Иран, осъждат действията на Иран. Смятат, че трябва да бъдат наложени санкции. Това е най-важното. Но освен декларации, трябва да преминем и към действия. Добре, и последен штрих по това, което се случи през нощта четвъртък срещу петък. Полетите в петък над иранското пространство бяха възобновени. Иран твърди, че всички военни ядрени съоръжения, разположени от около град Исфахан, са безопасни и не са причинени вреди. Коментаторите имат чувството, че Иран също се опитва да омаловажи атаката. Вие как коментирате изявлението от страна на Иран? Нямам представа какви са изявленията на Иран и каква е причината да го кажат, но трябва да ви кажа и нещо друго, което е свързано с полетите и много ме радва. Снощи България Ер поднови полетите си към Израел. И ако ме питате мен, това е много важна новина, доста по-важна от изявленията на иранците. Добре. В момента имаме военна операция на Израел в Газа. Имаме през уикенда атака от страна на Иран срещу Израел. Отваря ли се нов фронт на север, според вас? И как може да се предотврати военна ескалация? Както казах, в крайна сметка нападението от 7 октомври не е единствено нападение на Хамас срещу Израел. Това е атака на Иран срещу Израел и ние го виждаме с разгръщането на тези атаки и под други форми. Израел е съсредоточена като държава върху нашите цели. А целите ни са прости. Ние искаме да видим нашите 100 и
30 заложници в къщи да се бъдат освободени и искаме да бъде изкоренено влиянието на Хамас от Газа. Това са нашите цели, това няма промяна от тях. Няма бъдеще за региона без тези цели и изпълнението им. Това се опитваме да постигнем. Колко от заложниците не са освободени все още? 133. Сред тях има 36, които са обявени за загинали. Как предвиждате да се развие тази ситуация с заложниците? Ще успее ли Израел да освободи заложниците? Всъщност това са едни от основните критики на израелското общество спрямо израелското правителство. Израелското правителство полага всички усилия, за да стигне до споразумение с Хамас за освобождението на заложниците и това е най-безопасният начин, по който може да се постигне. Също така има и предложения да се спре и обмена на удари. Антони Блинкен също така обяви, че Хамас отказва каквито и да било сделки и това е всъщност пречка за прекратяването на въоръжените нападения. Най-доброто е сключването на сделка, но ако няма споразумение, ние ще трябва да продължим нашите действия. Тоест, военната операция да продължи? Несъмнено. Някои държави призовават тази военна операция да спре. Понеже цитирахте Антонио Таяни, между тях е и Италия. Как коментирате призивите от страна на тези държави? То въпросът не е дали е военна операция. Въпросът е целите, които по-голямата част от демократичните държави в света подкрепят, което е изкореняване на Хамас. Ако има друг начин, по който Хамас може да се обезоръжи, да предостави оръжията си, да спре бойните действия срещу Израел, няма да се налага и да се водят военни действия. Военните действия са целят преследването на определена цел. Ако постигнем целта без военни действия, още по-добре, много по-добре. Какви са плановете на Израел? До кога може да продължи тази военна операция и кога може Израел да постигне своите цели? Виждаме ускоряване. Милена, всеки път, когато се срещнем, вие ме питате колко време ще отнеме. И аз всеки път ви повтарям същия отговор. Ще отнеме време. 15 години изграждането на терористична страна в Газа. Това не може да бъде изкоренено за няколко месеца. Необходимо е време. Може лесно да се направи, но това ще е за сметка на много жертви. Много повече, отколкото вече са принесени в тази война. И ние не искаме да правим това. Затова стъпка по стъпка действаме, за да можем да предотвратим в максимална степен жертвите сред гражданското население. Каква е хуманитарната ситуация в Газа, господин посланник? Израел продължава да търпи критики от страна на ООН, които отново през седмицата обявиха, че страната продължава да налага ограничения срещу влизането на хуманитарна помощ в ивицата Газа. Вие обаче ни предоставихте кадри от израелската армия, които сега можем да пуснем и да коментираме с вашата гледна точка. Каква е ситуацията хуманитарната в Газа от ваша гледна точка? Газа е в ситуация на война. Това не е удобно място. Същевременно това, което виждаме, е конфликт между Обединените нации и организациите им, които са свързани с хуманитарната помощ. Израел отвори каквито е възможно гранични пунктове, включително и пристанището в Ашерот, за да може да влиза хуманитарна помощ без ограничения. Наясно знаем и за хуманитарни кораби от Кипър. Ние не поставяме пречка пред пътя на хуманитарната помощ. Основният проблем обаче е разпространението на хуманитарната помощ вътре в Газа. В южната част няма проблем с разпространението, обаче на север има много повече проблеми. Отговорност поема Организацията на Обединените нации за World Food
И разбира се, критика има от страна на Организацията на Обединените нации за бежанците. Но това, което виждаме от кадрите, е броя, количеството, обема на храната. Защото ако говорим за глад, то ние няма да видим пазари, на които хората си купуват. Просто ние виждаме пазари, на които хората се бият за храна. Точно това, тези кадри виждаме от международния обмен. Това, което искам да добавя е, че днес беше опубликувано, че 27 пекарни или фурни работят в Газа. 4,6 милиона питки се разпространяват в Газа всеки ден. Така че в крайна сметка храната, Израел доставя храната до Газа. Има много контейнери с храна, които не могат да бъдат разпространени. И в много случаи причините са дължат на военните действия на Хамас, нападения, залавяне и отнемане на храната от страна на Хамас. Хамас смята, че трагедията на техните хора е тактика. Ние трябва да разберем, че това е начинът, по който да се мобилизира международната общност. Казвате Хамас има тази стратегия. А какво мисли местното население в Газа за тези действия на Хамас? Може би това е тъжното нещо, което трябва да кажем. Винаги говорим за желанието за мир. Но мир, който в крайна сметка стъпва върху желанието на хората да се помирят. Фактът, че виждаме сред палестинците публикации, които показват, че повече от 80% от тях подкрепят нападението на Хамас от 8 октомври. Фактът, че повечето от 50% от населението в Газа подкрепят Хамас. Това е знак и трябва да бъде разглеждан като знак, че ние трябва да сме на штрек. И основното ни проблем е образованието. Миналата седмица Европейския парламент публикува резолюция, с която осъди действията на Организацията на Обединените нации за бежанците, в които обвинява образованието, защото те образоват децата си в омраза, в унищожаване на израелската държава, избиването на евреите. Това ще приключи с терористи на 16-годишна възраст, които завършат училище. Ако не променим този проблем, няма бъдеще в развитието. Въпросът за образованието, вие го поставихте и преди няколко месеца в това предаване. Сега вече има и реакция от страна на Брюксел. От Европейския парламент. Кажете, доколко Израел разчита на западните държави в тази ситуация, в която се намира? Вижте, живеем в един глобален свят. А пък в този глобален свят трябва да си сътрудничим с другите нации. Всеки от нас е независим. Израел също независимо може да взима решения. Но все пак трябва да разчитаме на нашите съюзници. И имаме доста очаквания към тях. Нестабилността и радикализацията в Близкия изток и палестинското общество не е в интерес на която и да е, на който и да е от нашите съюзници. Ние очакваме от тях действия. Какви действия? What actions? Например, да ограничат спонсорството и даренията към Организацията на Обединените нации за бежанците. Ние сме доказали, че тяхната дейност е в сътрудничество с Хамас. Няма как да си организация под егидата на Обединените нации и да работиш в подкрепа на терористична организация. То просто не се прави така. Организацията за бежанците не може да предостави мирно бъдеще. Основната им цел е да се увери, че палестинците ще останат и ще продължат да бъдат бедни и с статута на бежанци. Другояче няма да има необходимост от такава организация.
това означава, че тази организация трябва да бъде спряна, трябва да бъде прекратена и очакваме Европейския съюз да реагира съответстващо. Ако трябва да направим рекапитулация на целите, постигнати до сега от страна на Израел в тази военна операция в Газа, каква ще е равносметката? И какво остава още? Постигнахме много от нашите цели. Факт е, че виждаме много малко нападения над градове в Израел. Факт е, че ние разобличихме и открихме стотици километри подземни тунели. Бяха заловени и убити терористи. Не трябва да забравяме, че бройките, които посочи Хамас за жертвите в Газа, 30 хиляди, те вече бяха коригирани до около 20 хиляди. Повече от половината от тези жертви са терористи. Така че в крайна сметка ние виждаме, че в една голяма част от Газа Хамас загуби възможността да бъде заплаха за Израел. Но все още Хамас съществува в Рафа и ние трябва да влезем в Рафа. Това щях да ви попитам. Това ми беше следващия въпрос. Ще влезете ли в Рафа и ще продължи ли операцията там? И всъщност евакуирано ли е вече изцяло местното население, така че да не пострадат цивилни? Израелското правителство обяви на няколко пъти, че имаме намерение да навлезем в Рафа. Трябва да приключим тази война до край. Трябва да унищожим всякаква възможност на Хамас. Не можем да оставим едно убежище, един остров на Хамас в Газа. Нищо няма да можем да постигнем, ако не унищожим възможността на Хамас. Същевременно сме напълно наясно и че има мирно население в Рафа, ние трябва да ги защитим. И съм уверен, че нашата армия знае как да се справи правилно и се надяваме, че ще се случи така. Питам ви, защото няколко пъти се отлага влизането в Рафа, поне според новинарските информации до този момент. И последен въпрос, дали с влизането в Рафа тази военна операция в Газа ще приключи? Военната операция не върви в едно и също времево направление. Това, което видяхме преди 6 месеца, е съвсем различно от това, което е днес. Имаме десетки хиляди войници вътре в Газа. В началото на военната операция имахме много малък брой войници. Мисля, че бяха по-малко. Сега са по-малко от 1000. Тоест, военните действия до голяма степен са свързани с целите, които трябва да се постигнат от военните по едно и също време. Вероятно това, което ще виждаме, ще бъдат продължаващи атаки на терористични клетки, които ние ще продължаваме да извършваме в Газа и това може да отнеме години. Добре. Така да приключим този разговор. Носите значка на ревера си, която ми показахте преди да влезнем в студиото. Кажете и на нашите зрители за какво става въпрос. Това е символа и напомнянето за всички нас, че 133-ма са израелците, които са в ръцете на Хамас, са заложници. 133-ма заложници, които предстои да бъдат или по-скоро чакат да бъдат освободени и дано да успее израелската армия да ги освободи. Благодаря ви много. Негово превъзходителство, посланикът на Израел у нас, Йоси Леви Свари в студиото на предаването Брюксел 1.